към изборите в чужбина. Макар в Турция избирателните секции да бяха най-много, активността на вота беше сравнително по-ниска от предишни години. В град Бурса гласувалите са 38%. На миналите избори гласоподавателите са били над 17 000, докато сега са преброени малко над 10 000. В Истанбул също беше отчетен малък интерес към изборите. Още сега от Михаела Карабелева. Добър ден, въпреки че този път Турция беше първенец по брой избирателни секции. Вчера тук беше регистрирана необичайно ниска избирателна активност. Данните към момента сочат, че гласувалите са над 46 000, а предварителните очаквания на по-голямата част от изселническите организации беше до урните да отидат между 50 и 100 000 души. Давам и един пример с Бурса, място, на което живее немалка част от изселническата общност. Там гласувалите са с 38% по-малко от предишната година. Цифрите показват, че на последните парламентарни избори в Бурса са гласували над 17 000 души, докато вчера до урните са отишли малко над 10 000. Слаб беше интересът и в Истанбул. За Чорлу все още очакваме официалните данни, но тук изборният ден вчера беше изключително спокоен. На моменти в следобедните часове дори коридорите бяха пусти, гледка, която принципно не сме свикнали да виждаме. Иначе нашите сънародници в Чорлу не изневериха на своите традиции. По-голямата част от тях не бяха дали предварителни заявления за гласуване и разчитаха на попълването на декларации на място, а предпочитана форма за гласуване беше и бюлетината. За някои гласоподаватели тук българският език се оказа предизвикателство. Имаше хора, които не знаеха за какво гласуват, но истината е, че голяма част от българската общност тук признава, че вече са уморени от избори и се надяват този път страната ни да има редовно правителство, така че ние оставаме тук, за да проследим какви ще бъдат окончателните резултати на вота от Турция.